Камион слепило се запали на магистрала Тракия край Ямбол около обед. Пострадали няма, но се образуваха километрични тапи. Шофьорът пука гума в движение на 272-я километър и товарът се запалва. В първите минути водачът се опитва да гаси сам и успява да откачи ремаркето с горящото лепило. Пристигат пожарникари от Сливен, Нова Загора и Ямбол. След 11 часа огънят е овладя, на движението в посока Бургас е пуснато. За да бъде възстановена настилката от лепилото, обаче пътуващите за Бургас се отклоняват на разклона за Ямбол. Всичко сега за трафика към морето. От нашите репортери първо към Теодора Христова, която се намира на обходния маршрут заради инцидента. Каква е ситуацията там в момента? Добър вечер. Буквално преди 5 минути беше пуснато движението по автомагистрала Тракия. Иначе и в момента се използва отбивката, която е за Нова Загора, за да се избегне целият трафик. Тапата до преди минути достигаше над 10 км задръстване. От пътната агенция увериха, че щетите след пожара тук на магистралата са големи и се е наложило да бъде преасфалтиран пътят. Затова и всички пътуващи бяха отбити да се движат по стария път, който е Сливен, Нова Загора, Сливен, Карнобат. Докато пътувахме насам до въпросната отбивка, имаше и такива, които си позволиха да се движат в аварийната лента, а някои дори излязоха и извън пътното платно в край на дясна, даже нямаше и лента, през тревните площи преминаваха. Другата опция за всички пътуващи към морето беше под Балканският път, където пък преди 2 часа е станало и леко пътно-транспортно произшествие, но все пак е затруднило движението. Към този момент, както казах, вече се пусна движението по магистрала Тракия и всички запътили са натам могат да минават. Бъдете внимателни, петък и много хора пътуват. Теодора Христова, благодаря. А какво се случва в друга точка на Тракия? Има ли километрични задръствания по пътя към Южното Черноморие? Преди уикенда Райна Зайкова следи. Добър вечер. Добър вечер и от мен. Намирам се на автомагистрала Тракия в посока Бургас. Интензивно е движението към морето, но към този момент нямаме задръствания, нито колони от автомобили. Полицаите са в района на Пловдив по магистралата, така че регулират да не се образуват тапи. Този следобед обаче имаше около 4 км тапа на магистрала Тракия, след като за по-малко от 20 минути станаха 3 катастрофи. Те се случиха в посока Бургас между 112 и 118 километър. Много бързо реагира полицията и освободи движението. А в рубриката Аз репортера получихме сигнали за шофьори, които пътуват в аварийната лента. И за още едно опасно шофиране по магистралата разказва в репортаж колегата Емил Митев. Тракия малко преди обяд. Луксозна кола и джип карат постоянно в лявата лента. На места с над 160 км в час. При опит някой да ги изпревари, препречват платното или ускоряват. Опасното шофиране, моя опит, както знаете, показва, че рано или късно завършва с някоя ПТП, на което всички ние се събираме. Диана Русинова подава сигнал на 112. Гонката приключва малко преди София. Патрул спира нарушителите. Обяснението е просто. Че са бързали за аерогарата да не изпуснат полет. За какво са глобени? За опасни маневри? За предприети маневри без да съобразяват поведението си с другите участници в движението. Освен опасно, подобно поведение бави и трафика. Насмитат се, защото ти караш отзад, гледаш едни стопове, светкат, гаснат и се чудиш какво става. Като натиска постоянно спирачките, той може да се прегрее и спирачната система на дадения автомобил. Според експертите и полицията, хубаво е всеки от нас да разполага с регистратор, защото само така може да докажем някои от нарушенията на пътя. Само подаването на сигнал и записите обаче не са достатъчни. Би трябвало да се отзоват, да свидетелстват, за да мога да бъде санкциониран водач. В този случай шофьорите отнасят глоба от 200 лева. За BTV новините Емил Митев.